мамо, чакай. Чакай, това е за Вики. Заповядай. Който не може да си носи чувала. А това е за Емичко. Хайде, сядайте, Еми, извади да видим какво има там. Хайде, изваждай, Вики. Събури го на земята, тате. Да легне. Какво е да? Книжка! Вики, ти какво имаш? Камион. Вики, той не може да си го издаде. Какво е вашето там? Искаш ли да ти помагам? Какво е там? Това са батерии, маме. Батерии! Чакай да ти помогна. Ето тук, мамо, какво е. Той издаде батериите. Какво е това, Вики? С това ще се... Така ли? Сега. Да отваряме. Ще го се боря на земята. Какво е това, Емичко? Я да видим. Какво е това, Еми? Какво е това? Чакай, остави на Ема. Остави на Ема. Това е това. Ето го да ходи. Вики, аз обърна се. Какво е? Какво е? Ема, какво е? Ема, това какво е? Ле. Ема, това какво е? Кой го подари? Дядо Коледа. Ами я нещо да не сте забравили по телхата още. Ема, я неща са за мен. Еми нещо да не сте забравили по телхатата. Я иди да видиш, да провериш. Ето го това е подарък. Високо е голям. Вътре има и една зелена кола. Я иди виж, тате. Вики, ела да видиш. Я иди виж по телхата. Вики, ела да видиш, това е барабан. Истински барабани. Еми, я иди виж по телхата, да не си забравила нещо, тате. Видите си зелената кола. Какво има там? И калона. Колона. А това е ванда. Синьото е за Вики. Розовото за Ема. Има още подаръци. Я да видим, да не ги объркаме. За кого пише това? Това е за Вики. А това е за Нямат ли батериите на зона? Ей, какво ще имаме? Рок група. Ясниски. Нещо друго има ли, Еми? Има и една полицейска палка. Това за Вики подарък. Какво е това, тати? Нали искаше самолет, тате? Книжка! Така ли? За дясната ръчичка. Мамо! Още две книжки. Да четем, така ли? Мамо, няма на самолета. Мамо. Ема, това какво е? Ема, това е магическа. Това е полицейска палка, не е магическа. Вики? Може и магическа да е. И Вики има такава палка. И за Вики има палка. Ще ви пуска, като полицай, като спира, светва с червеното. А това е един истински малък светофар, който също свети. Ла. Ето си един светофар. Ето. Ема, Какво? Ема, аз имам такава. Да, има. Ема, тати са глафа и кото. Така ли?
Тати пък може да не иска да ги. Принцеси и друга. Ама това не са принцеси. Да не първо това да ми отвориш. Айде са, мамо, не можеш ли да си го отвориш? Ами това е вързано за новоженце. Това не е въженце, бе, мамо. Това е паниека, бе, мамо. Трябва да го отворя, като е вързано с панелка. Какво имаш, Вики? Слушаме, мамо. Така. Мамо, това Вики. Трябва да е ножичката, Мамо, мамо. това тъпен калон. Не, Счупен? Счупен калона. Трябва да го ремонтираш, значи. Гуми. Виж къде са резервите. Трябва да го ремонтираш. Трябва да ги сложим ето тук. Резервни гуми има си. Мамо! Да, мамо. О, и кола ли има, Вики? Ама Зелена кола. Зелена кола. Чик, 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 чик. Леле. Мама, да го чудика. Един самолет. О, малкият принц. Мамо, може ли да ми го отвориш? Мамо, искам да ми го отвориш. И сега, Вики. Тати, и сега ще го отворя. Пише, че е за момчето това нещо. Охо! Малка лъжичка за Ема. Малка виличка. Еми, Вики, не пипай там. Айде, дай ги на тати да ги измие, мамо. А за Вики... Да, всеки на масата, тати. Мамо, искам да ми го отвориш. Мамо, искам да Да. отвориш. Ей, Кое сега, ще тати. отворим, тати? Барабаните! Тати, започва се! Какво е, ми? Мамо, Това е на Ема. Това е на Ема. А другото е на Вики, Вики, да Вики. Той има. ето това е моето. На Вики са жабешки, лъжичка и жиличка. Айде, стри ги мамо там горе. Еми, сложи ги на масата, тати. Вики, Да. ама твоите също са същите. Сложи ги на масата. Твоите Да, са тати. същите. Този камион трябва да го ремонтираш.